Кажи ми как обичаш да почиваш и аз ще ти кажа каква каравана ти подхожда. Днес няма да разглеждаме модели каравани, няма и да спорим коя е най-добрата, защото според мен такъв отговор просто няма. Ще разгледаме една далеч по-важна тема, а именно за хората, които тепърва избират първата си каравана. Въпросът днес е как планирате да почивате, за да може да изберете подходящата за вас каравана. Една каравана, отговаряща на изискванията на едно семейство, например, може да бъде абсолютно неподходяща за някой пътешественик, който търси нова дестинация всяка седмица. Затова днес ще ви представя 5 различни типа къмпингари. Вижте дали ще се припознаете в някой от тях. Уикенд приключенецът. Ако сте от този тип къмпингари, които чакат петък цяла седмица, в петък следобед закачат караваната, в събота и неделя са на море, планина или на язовир, то тогава не ви трябва най-луксозната каравана на пазара. За вас е важно тя да бъде здрава, добре поддържана и лесна за тегляне. Често една качествена и добре поддържана по-стара каравана ще ви даде всичко необходимо по време на такива пътувания. Не плащайте за екстри, които никога няма да използвате. Семейният къмпингар. Тук вече приоритетите се променят изцяло. Гледайте леглата, кухнята, банята, шкафовете. След третия ден на къмпинг ще разберете, че удобното разпределение е много по-ценно от някоя луксозна екстра. Когато пътуваме с деца, всяко удобно шкафче, всяко място за багаж и допълнително легло са от огромно значение. А за просторна и комфортна баня има ли нужда да коментираме? Всеки от нас, който е пътувал с децата си, знае, че това не е удобство, а необходимост. Зимния къмпингар. Ето тук вече започват големите разлики между различните модели. Ако планирате да почивате през есента, ранната пролет или зимата, конструкцията и изолацията вече не са просто екстри. Те са част от комфорта. Когато навън е студено, именно тогава се усеща разликата между различните технологии и конструкции. За момент ще се върна на бейлито от предишното ми видео. Там беше спомената Alutech конструкцията. Нека я разясним в детайли. Alutech Body Shell е изцяло нов подход към конструкцията на караваните, използвайки уникална взаимно свързана алуминиева рамка за захващане на панелите, които също са алуминиеви. Бейли създава тяло, което е много по-здраво и издръжливо от досегашните конструкции, правени изобщо. По-голяма защита срещу атмосферните условия се осигурява от значителното намаляване на броя на външните съединения и точки за закрепване, както и от използването на по-здрави компоненти в горните панели на караваната. По-дебелите, по-добре изолирани панели значително подобряват топлинните характеристики на караваната за пълноценна експлоатация дори и през най-студените зими. В комбинация с отоплителна система ALDE или Truma, такива каравани се представят отлично дори и през студените месеци. Пътешественикът. Има хора, които не стоят на едно място. Днес са край язовира, след 3 дни са на българското Черноморие, а другата седмица в Гърция. До година може би ще обикалят Европа. При тях най-важни са удобството, баланса и стабилността при тегляне, практичното разпределение, лесното разпъване на форселта и добрата организация на багажните отделения. Тук практичността често е по-важна от лукса. Любителят на язовирите. И накрая, сигурна съм, тук много хора ще се припознаят. За тях почивката е проста. Добра гледка, спокойствие, сутрешно кафе, вечер барбекю, а ако има и една въдица, още по-добре. При такъв начин на къмпингуване, стандартна каравана ще ви върши чудесна работа. Аз лично бих инвестирала в хубав форселт, соларен панел и удобни външни мебели, вместо за екстри, които почти няма да използвам. Както казах в началото, първо е необходимо да си отговорите на въпроса как обичате да почивате и чак след това да търсите подходящата каравана за вас. Когато аз и моето семейство къмпингуваме, обикновено сме с 4-местна каравана, пълноразмерен форселт и много съдове за вода. Тъй като обичаме язовирите и обикновено сме в Родопите, където през юли и август също е прохладно, форселтът прави престоя ни перфектен. Ако обаче се позиционирахме на морето, един климатик може би няма да е излишен. Бих инвестирала в малък надуваем форселт, защото нека не се лъжем, ако сме на морето, по цял ден ще бъдем на плажа с коктейл в ръка. Напишете ми в коментарите с кой от типовете къмпингари се припознахте вие.
Също така може да ни напишете какви теми или въпроси, свързани с караваните, имате. С удоволствие ще ги прочета, а някои от вашите предложения мога да превърна и в следващ епизод. В случай, че искате да се здобиете с някои от нашите чудесни предложения, намерете ни във Facebook или просто ни се обадете. Ще се радвам да станем част от вашите бъдещи приключения. Това беше всичко от мен за сега. До следващия епизод. И не забравяйте, свободата започва от тук.